АК Power. Леле, аз не мога да направя нищо. По-хубаво. О, ма тук е супер, тук е супер място. Избрах най-добрия My Survival. Тук би трябвало да го направим без проблеми. Така, там има някой, я да го гръбнем. Аз имам базука, всичко имам. Тук имам достатъчно амуниции, 7000 някого. What? Атос, кога е умрял, бе? О боже, какво стана, бе? Меси, Роналдо, Меси. Ужас! Сяро като кара голви кайда, бе. Ааа, ужас! Къде знаеш? Ужас, ужас, ужас. Днеска ме смачкаха дебилите. Заради тях трябваше да лягам и всички върху мен и ми счупиха ребрата просто. Goodbye, motherfucker. Goodbye, motherfucker! Леле, мале, колко чавета! Headshots everywhere, headshots everywhere. Измряха като... Той е път, аз трябва съм на първо място по килове. Тук направих досада... Опа, ще да стрем по крадеца. Леле! Охо! Дюд! Fuck you! Добре! Всички сте рипнали. Оу я! Така, wave 2. Survived колко? Хе-хе! 14-ка! Браво, бе! Така. Би трябвало да го направим това survival. Мисля, че всички сме достатъчно добри и притежаваме достатъчно хубави оръжия, че да го направим. Така. Съжалявам, че не мога да чета чата. Ти в дупница ли играеш в футбол или в друг град? О, в дупница? Леле, как ще ти откъснам аз до главичката? А така. Ох, ох, ама трябва да се скрия някъде, че... Сега ще започва да идват по повече лейвчета. What, този жоле ми се показва... Леле, аз загинах! Кредеца дайте, аз дайте. Оле, мале, това беше най-големия фейл. Това беше най-големия фейл ever. Трябваше да се скриеме. Оле, ме. Беги монстър, ще умре. Май ще почваме нов survival. Оооо. Мен, ти ги правиш! Вярвам ти, мен! Добре, трима! Кръв вземи! Браво, правиш ги, правиш ги! Направихме ги! Добре! Я дайте да се крием някъде! Съм направил 8, ама все тая. Бъбва се до утре, до утре, моля да отговори. Абе, това няма да го казвам, бе. Кого ви интересува? Така. Тук има RPG. Фак. Айде бе. Бъгнах се, добре. Не, what? Защо ме бутна мен? Така, дайте да се криеме. О боже. О боже. Това ще бъде велико. Леле. Хо-хо-хо-хо. Малко читим място, ама... Чакайте. Охо! И rest in peace. Той е мъртъв. Тук малко не мога да помагам на нашите. Не е много добро място. Все пак ме стрелят от всякъде. Не мога да си взем кръв. И това е малко тъпичко. Но за тази работа има снахчета, които аз май не си закупих. Тури са дори са... О, нямам идея. Добре, 6 кило 6.
Годо всички сме направили така. Добри килове. Стакчета. Добре, хилвам се. Дори малко, пак се хилвам. Ами, кой уейв сме? Нямам идея. Prepare for the next wave, добре. Надявам се да изпиша. Трябва да се скрия някъде в някой ъгъл. Че така да не ме гледат от всякъде. Тук проблем е, че не виждам. Така, не съм много полезен от тука, но поне знам, че няма да умра. Не съм и пък чак толкова безполезен. Ето тук мога да ги защитавам. Опа, опа. Айде умри бе, добре, умря. Така. Леле, за кого почека с това? О, разбита глава. О, бе! Фак! О-хо-хо-хо! Кръдеца дайт! Леле, ей сега загинах! Ей сега загинах! Трябва много, много, много внимателно да ги избивам. А започват да се качат, лад! Трябва да внимавам много, много, много. Ох, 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 ох. Добре, и то се умря. Ох, стелт плюс 20. Не ги виждам. Рект. А уж не било добро място. Мисля, че си е доста добро място. Сега им спасявам задниците по този начин. Ох! Да, I'm kidding you. О, фак! Проблемът е, че нямам знакчета. Ага, тръгна нататък, добре. Видяхте. Така. То си някъде тук трябва да е. Ох, не те виждам обаче, бе! Мен, къде си? Ох, то си някъде отдолу. Къде сте, бе? Не, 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 не! Добре! И този е някъде отдолу. Еми, май ще трябва да се слиза. Така един, че да си взема малко кръв. Така, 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 надолу, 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 надолу. Хоп! Кръв. Тук някъде трябва да има армър. Някъде над мен обаче. Така, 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 така и там има. Момент, да се надявам, че няма да ме шимне след това. За да ми е... Ааа, шимна ме, фак бе. Къде си? Къде си? Living survival. Как ще го ливам бе? Ми той ако иска да се завре някъде си на майната си, че да не го виждам. Айде! Пет. Пети уейв. 23 кила. Easy peasy, my friends. Аз искам кръвчицата. Good job, Amy. Good, good. Така. Време да се качам отгоре. Аха! Да не видите нещо. Сета не по-добре така. What? Къде беше този джъм, дето направих аз бе? Мортале? Абе.
А, добре, всички сме тук, добре. Добре, добре, добре. Ама така е проблема, че зад тия долу няма кой да ги очисти. Леле! Леле, I'm dank. Чай са. Аз ще се... Моля да се... А, така. Ще се погрижа за ти оттатъка. Е, така, ако има някой оттатъка, оттам за ти да се погрижа. Ох, бе. Не. Няма да се погрижа за тях. Фак, бъгра! Бъгра, ще умра! Менове! Менове! Снахчета! Ох. Така. Леле, тия са сериозна напаст. Сериозна напаст са тия. Брат, какво правиш, бе? Бомби ли хвърляш? Така. Бучи измряха. Къде? Оре, боже, не го виждам. Той ми свали много кръв. Къде си, бе? А! Просто прекрасно. Ако мислиш, че хвърли... Така, кола. Айде да мри, бе! Мале, тя ще да му разбие физиономията, за да умре. Така, аз обаче трябва да слизам. Че ми трябва кръв. Още една кола. Така. Добре, let's go, добре, survived. Така. Оцелях ми този. О, аз съм кива. Добре. Това е хубаво, че сме по толкова. Ама няма да е малко да слеземе надолу. Че само горе като седиме е, не е много лесно. Дайте да слеземе. Дайте просто някъде да се кашираме и да слеземе. Няма ли да е по-добра идея? О боже. Къде да се скрия? Оле, мале. Еми аз предпочитам да седа долу. Mortal Hicks died. Трябва да има някой долу, който да ги ракетира постоянно и така. Да ви им отвличате вниманието, аз отдолу ще си ги трепа. Ще гледам директни хедове да ми бия, че... Оле, хеликоптери. Как няма RPG, бе? Bitches, I'm dying. Everything. We lost. Айде. И загубихме май. Аз се справих веднъж сам, но този пич ще успее ли да се справи сам? Крадеца, мен вярвам в тебе. Доказвал си хиляди пъти, че имаш много добри умения на тази игра. Плиз, докажи го и сега. Само така, ако можеш да се хилнеш, ако ме чуваш от стрима, че притесняваш ме. Чайте малко вода. То нищо не е останало. Накрая е. О боже. Сърх хекс няма значение разстоянието. Да бе, знам. Това го казваш на... Е, злате, миндил! Имаш... Ой, шофьорска книжка. Няма шофьорска книжка, нищо, че не ти разбрах въпроса. Мале, писов шит ти казах, кърдец. Васил Каничев, ти е истинското име, Shadow, нали? Да. Доколко ще е стрима? До се той е survival. Леле, мале! Извади RPG, бе, мен! Леле, май не го оцели хубаво. Ужас. Знаеш ли кой е най-големия хейтър на PewDiePie? Дилион да хакър, не. Имаш ли брада? Не, гирам да нямам по принцип.
Давай, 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 давай. И тоя лев трябва да го целиме. Мале, това ще бъде епик. Drop your weapon, ти ме ще ми кажеш. Така. Как ти името в Curse Voice? Curse Voice името ще го получават само събовете. Сега много мерси, че ми отговори на повече въпроси. Еми аз отговарям, защото ако не отговарям, естествено, че вие ще се махнете от мен и няма никога повече да се върнете. Нали, малко е трудно да се отговаря, но старая се. Кога почва да правиш клипа? Преди горе от 3 години. Скоро ще ги навърша. На юни месец. Как се казва малко ми брат? Денис. Погледни съобщенията в Патреон. Добре, че ги погледна след стрима, не мога сега. Мен след си го отгръмни просто. Ей, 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 там, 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 там. Дай са. Торпорирай. Браво, бе! GG. Благодаря на събовете, че се занимават с хората от чата и че ми помагат. Благодаря ли наистина. Така. А сега давайте да взимаме. Толкова е далеч тая броня. Ще стигна ли? На време, без да ми свърят след това кръв. Май не. Опа. Е, това е просто толкова fucked up сега. Моля ви се. Не ме стреляйте докато се качвам. Добре спаунаха се от тази там страна. Ох, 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 ох. Целта ми да се кача догоре, без да ми свърят кръв. Армора ми почеха да свалят. Кръвта е важна. Така започва да се стъмва. Добре, качих се успешно. А сега дайте да им дадем да разберат на тия. Така, тук няма никой. Ето го. What, аз защо си смених оръжието, бе? What? Така, Мото Хекс умря. Мото Хекс, rest in peace. What, пресва? Ало, убих го. Ехе, това къв френч има само. Оле! They are too much. Охохохох! Fuck you, бе! Опа! Леле! Крадец! Мен, дай да се сягаме, брат! Аз ще умра. Аз ще умра. Снахчета. Това хилва ли? Не, това са цигари. Те ми вредят. Бате, какво праве? Цигарите ми вредят. Спри да пушиш, бе, наркоман такъв. Ох, това ще ми... Това е по алкохол. Това не знам дали хилва. Алкохола не би трябвало да хилва. Така. Охо! Хубаво, че има някакъв дефолт реген. Леле колата. Защо не мога да ми сваля кръв? Леле, сега го загазихме, сега го загазихме. Оле, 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 оле. Ранкъп. И какво като съм ранкъпнал? Като ние сега ще умрем. О боже, какво направи бе? Браво, че нямат френди файера. Така, здривиха тази таратайка. Охохохохохохо. Това ще е велико, ако го спечелиме. Не, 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 не. Оле боже. Боже, умреме. Как си, братле? Е, бива тука, мъчаме се да оцелееме. Бориме се за оцеляването си. Виждате по колко много патрони са необходими за един такъв нещастник. Така, още малко останаха.
Мале, дано няма само хеликоптери сега. Така. Браво, бе. Браво, бе. Прави ги, бе. Прави ги, мазал, бе. Браво, бе. We need armor. Prepare for next wave. Бат, има миниган. Бързо! Ох, целунах пода. Плиз! Не ми взимайте, не ми взимайте. Кита, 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 еле, трябваше да взема. Няма да стигна. Факън армор да взема. Не, I'm almost rip. Мале, това беше пълната пути, дето направих. Пате, моля ви се, не умирите са. Атка, атка, нека се спавна там. Нека се спавна там да ги издиваме. Оле, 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 оле. Направихме ги на леща. Ой, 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 ой. Леко, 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 така. Уев девети, мале, ние сме към края си, бе. Бъбва, мей френд, тута пак ще те видя. Бай, бай. А, крадете си, яде. Няма как, няма как ще се гърми. Няма иначе как. Ох, той стреля, докато е паднал даже. Аз как не си взеха мулици за RPG-то, бе. Айде, умрете, бе! Така. Добре. О. А, с каква специалност съм и с колко влезе? Еми, бал ми беше 33.4, специалност с икономическа информатика. А така, рекетирайте! Има още една тартайка, и още една тартайка! Фак. Стас, оставете ме! А така! И аз ги мога тия! То там не умря, добре умря. Давайте надолу. Давайте надолу. Само гледайте да не умрете, моля ви се. Моля ви се, че те са здрави! Леле, ето за това говорех! Някой ми изнесе! Оле боже. Оле боже. Аба аз стримам на Window Mode от не знам колко време вече. Сега поне ще ме спавне долу. Ще има ли FIFA? Не. Мале, 300 вилора, толкова много време се задържаха. Бъй бай, май френдо. Бай бай. О, 16 кило, добре. Годен се с това. И сега. The final round. А, бързо. Добре, защо трябва да ме спава на такива факани места, бе? Геца. Аз не мога да се кача толкова бързо. Бързо тук. Мен. Опитвам се. И къде е сложена тъпата броня? Леле, престрелката за... Фак. Фак. И това беше без fail ever. Аз съм рип. Аз съм просто рип. Няма как да се кача. Заседнах на много, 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 много тъпо място. Менчета... Айде. Бягай, няма на къде да бягам. Спипаха ме. Че малко личен въпрос, но квартира ли живееш? Не. О, миниган. Хеликоптера. Бате, защо нямате самонасочващи се, бе? Леле, това кое, бе? Крадец, ти ли си мен? Да, защо няма самонасочващи се, бе? Това си ти крадеца, бе. 10-ти лейв. Аре, пичове, вярвам във вас. GG, аз съм Сюзан. Добре, де ще видя. Аз така не помна. Трябва да видя. Само ще да ви кръде си парало, боже мой. Да, много тъпо. Как ще падна така, бе? Как се спъна, бе? Оу. Не, не съм играл тая брейк някаква си там.
Добре, останаха само крадец и Мортал Хекс. Айде бе, Мортале! Нещо си излагаш, ти беше толкова добър. Да, не си да е трудно. Все пак ти стават все по-корави копеленца. Аз така не съм си правил... много подобрения по оръжието и малко са слабички. Но, старая се. Добре, и половината лейв не е минало, това е много лошо. Много, много лошо. О, браво, тук стъкнем главата. Като свършиш, има да ти пиша ли или ти ще ми пишеш? Еми, аз ще ти пиша. Гледай си отстрани, дето пише под профил, следва и имаш едно съобщение. Ей, там ще ти дойде съобщението. Оле, мале, боже, мили. Ама няма да ти пиша веднага, защото трябва ходя да вечерам, защото съм умирал главата. До тебе, до там, до. Мале, на обграде. Добре. Само това са май. Това са последните. Май ще го спечелиме. Мисля, че това ще го спечелиме. Би трябвало към края сме. Доста напечено. Аз очаквах тази карта да е толкова лесна. Тя се оказа толкова трудна. Но браво, че открих това място, защото ако не го бях открил, чакаме да умреме просто. Като гледам малко ми за теб, трябва да излизам от Google и пак да влизам през от Google. На мен така ми е с лаптопа, но в момента нямам такива проблеми. От вече от един час лаптопа си ми върви перфектно, няма идея защото е така. Така, трябва да си кувам много... добре. Така, какво пише тука? Айде, my friends. Правите ги! Като отивах към моя град, видях града ти, еми... Надявам се да ти е харесал, но... Не кой знае какво. Колко wave са до... Това е последния wave! Това е последния и затова той е толкова труден. Просто, ти се показваш и те веднага ти свалят кръвта, това е толкова мизерно. Вдясно, easy kill изпусна. Добре, този е все пак easy. Останаха много малко към... 5-6 човека, не. Няма ти 10 човека. Добре, този го направиха. Ей, там долу. Виждате колко много кръв свалят. А само се появяваш. Значи тия последните точно трябва да ги направим. Няма проблем като пишеш, аз съм наличия до 4 часа. Защото са към Minecraft. Somebody just subscribe, bitches! И... FlipSBG, just subscribe. Thank you, my friend. В последния момент. Много ти благодаря. Както казах, Survival Past. Oh yeah! Прекрасен завършек на този стрим. Просто прекрасен завършек. 79-ти ранг. Днеска 3 абоната. Просто I love you guys. Thank you so much. Просто благодаря ви толкова много. Говоря на английски, а това не го правя много често и... Съднах за тебе, но... не ми учет... Няма как да ти го чита.